Господин Исмаилов, няма да говорим за национализъм, въпреки че тъй като тези дни имаше и утре пак ще има проблеми на протести на тютюнопроизводителите, ние в това студио показахме графиката на Евростат, която показва, че цената на изкупуването на суровия тютюн в България нараства и че се купува тук повече на по-висока цена, отколкото в Гърция. Как беше използван през всичките тези години? Вие все пак бяхте в ДПС, лидер на младежкото ДПС. Как се използва тютюна като средство за политически натиск? Много интересно, през годините тези избиратели традиционно гласуваха за Движението за права и свободи, но към днешна дата виждаме, че във времето не се случи една последователна трайна политика. Дори и протекционистка, дори и с субсидии. Чак последните години има известни подобрения. Винаги се е спекулирало по отношение на това, аз като дойда на власт ще ви отпусна малко повече, че да може да си поемете въздух, така че да ми знаете цената и да знаете за кой гласувате. Този сектор има две страни. Има търговци, купувачи, има и производители. Много често от двете страни се играеше и се спекулираше, защото говореше се в региона как определени депутати имат дял в търговски дружества. И по този начин се държеше под контрол една сериозна група от хора. В момента тези хора, може би според мен над 70-80 хиляди семейства са това, ако погледнем техния статус и образователен, и икономическо натрупване, младите поколения, въобще регионите, инфраструктура, продължават да бъдат най-изостаналите региони. При положение, че ДПС, партията, за която основно така традиционно гласуват тези хора, е била повече от половината в годините на прехода управляваща и е можела да влияе на тези процеси. Сега чувам някаква зрялост за това да се премине към минимални скупни цени, т.е. да бъдат гарантиран един определен минимум. Което си е регулация. Това е регулация. Може да бъде прието от Европейския съюз посмъртно. Но политиката на Гърция беше такава с минимални скупни цени. Защо така се получаваше, че на няколко километра от тата границата е едно, а тук е различно? Значи има нещо зад кадър, има нещо, което не работи тук. Вашата партия, Свобода и достоинство, как предлагате този проблем да бъде решен? Ние точно това сме предлагали, че трябва да се изхожда още от времето с минимални изкупни цени, с които да се защитят, да се гарантират определени доходи на това население, но ефективно да се използват в годините и средствата, които Европейския съюз продължава да отпуска за алтернативна заетост. Но умишлено такава политика не е била провеждана. Защото това статукво работи по този начин. И осигурява гласове. Накрая, какво става сега? Реформаторския блок протегна ръка на всички политически субекти, не само на ГЕРБ, за това да бъде свалено правителството Орешарски, да се управлява около година и половина и да бъдат взети важни мерки за стабилизирането на икономиката. Изобщо на какво точно смятате? Кой, кога, с какво? Ние сме от криза в криза. И икономическият министър се опитва така малко розов цвят да предаде на мъглата, в която сме, но мъглата е видна за всички ни. Така че за нас е видно, че няма стратегия. Дори няма коалиционно споразумение, няма приоритети, има работа на парче. Постоянно се хвърлят едни неща в публичното, после те се на някаква стъкмистика се върви, ДПС са съгласни, другите не са съгласни, Атака ще подкрепили. Тази обърканост няма как да ни изведе към нещо по-добро. Затова за нас оставката е належаща, тя е наложителна и в момента приканваме към диалог и разговор всички среди както политически партии, така и синдикати, неправителствени организации, среди на специфичен интерес, които се влияят от политиката и искат нещата да излезат на по-добра основа, да започнем този диалог за предизвикване на колкото се може по-скоро избори в 2-1. Защото ако това не стане февруари месец, тогава нещата се отлагат. А от друга страна, това, което и БСП се опитваха, тупкаха топката, да, ще има нов избирателен закон, да, ще бъде въведена мажоритарност, да, повече прозрачност, по-малко политика в
управление. Администрацията на изборите. Всичко това се оказва пак кьорфишек. Каква е прогнозата ви? Какво ще стане? Във всички случаи, за управляващите... Овчаров го каза в това студио, няма кой да допусне избори, ако не е сигурен, че ще ги спечели. Така че да очаквате, че тази коалиция Целта на управляващите е... Това, което ние правим, това е консолидация на волята, най-общо казано. Искаме това да направим. Но целта на управляващите, разбира се, максимално да запазят статуквото и да могат да затвърдят резултата си, който има така, който да им отвори малко повече перспектива за напред. До евроизборите. А сега случаят с... Аз говоря след изборите. Т.е. те да постигнат, надявайки се на ниската избирателна активност, надявайки се на контролирания, на купения вод, на избирателен кодекс и структури, които тях ще ги обслужат, на администрация, областни управи. Така че да успеят да вземат толкова народни евродепутати и да представят на обществото, че имат известен кредит на доверие и да продължат за напред годините останата част. Например, се надяват вие, реформаторския блок, да не вкарате евродепутат. Но това няма как да стане, защото ние ставаме все по-организирани. Идната седмица предстои вече да се излъчи ръководство на блока, тече координацията по региони. Вървим напреде. Надяваме се до края на месеца да обявим една наистина адекватна, силна евролиста. Целите са ни високи. Добре, само с едно изречение. Може ли този скандал с Сидеров нещо да разбърка в пъзела, така че да се разбъркат нещата преди евроизборите? Тоест да се разбъркат повече отколкото са. Да. Това, тези страхове, да на избори 2 в 1. Тези страхове са налични много силно в БСП, по-малко в ДПС, които в момента се опитват да кадруват и да навлизат в властта максимално. Добре, много ви благодаря, Корман Исмаилов, лидер на партия Свобода и достоинство. За ДПС казах ви, във вторник очаквам в това студио Али Осман Имамов, заместник-председател на ДПС и заместник-председател на